Замирах си е така, да. Финландия. Финландия. Езика? Езика е леща. В смисъл, аз не знам те как се разбира, да. Аз не... Те си говорят, говорят нещо, аз не знам тия хора как се разбира. Примерно, ако е някой испанец, ако е някой немец, нали, когато ние двамата спираме да говорим на немски, криво-ляво все ще разбереш нещо, някоя дума ще разбереш. Финландския нищо, разбираш, нищо не разбираш. И си викат, седат е така, примерно ние двамата си говорим, ние двамата на затворено място, нали, говорим си някакво нормално, те викат. Те си викат просто, такава им е култура, така са свикнали. Има хора, които за българи така, виж, то постоянно се карате като си говорите, а то нали емоция като вкарате. Да, да. Там, да отидеш там. Е, те езиците там... си имат своя сос, наистина има някои, които те наистина се карат помежду си. По-добро от българско няма. Да. Ти хубаво ли